Окей, Сити. Аз съм Харол. А аз Джордж. Ние сме писателите на Кучо. Ще бъдем с вас през филма. Хайде! Дай, Куче Грек, чувате ли ме? Ау, здрасти, шефе! Какво? Не, здрасти, по радиостанцията казваш прието. Моля, аз нищо не съм приемал. Все едно, за режим. Намерихте ли котарака Пити? Не сега, шефе. Търсим котарака Пити. Грек, ела тук, приятел! Джордж, виж тежък съдък. Но той е пълен само с букви. Благодаря, приятелче! Къде си, Пити, най-злият кота? Нещастни си! Това е той! Куче Грек, пусти сирената! Ето го и Пити. Дори и това няма да спре Пити. Грек, ако с мен се грижи се за приятелката ми Алис. Разчитай на мен, приятел. Чукни. Полицай Найт, шефа е. Чуваш ли ме? Отговори! Типично! Типично! Тук полицай Найт. На покрива сме на ненужния изоставен склад. Уоу! И край! Богом, нещастници! Сега вече приключих с вас! За какво говори? Има... Дай на лаборатория. Полицай Найт е корав, кунг-фу, но изобщо няма акъл. А кучето Грек е умно, но с нулева физика. Безполезно дуо. Да, но ако съчетаят умения... Ще се погрижа това да не става. Те няма да провалят моя зъл план да завладея света. Какво? Нека утре да почивам, мама има рожден... Уволнена си! Тук горе има бомба! Изведете всички от склада! Изоставени да напуснат! Там няма никомски вън! Нека дърник! Да видим. Зелено значи може, червено значи чака и освен ако не е плодов сок или червена ябълка. Явно червеното е озряло, ако не е лимон. Има ли червени лимони? Зелено? Зелено! Ясно! Кучетата са далтонисти. Междувременно в главната болница в града. Тук Сара Хатов пред главна градска болница. На дъжда. И то без чадър. Да, толкова е сериозно. Каква ще е съдбата на полицайна и кучето Грек? Съжалявам, господин Ченге, но главата ви не става за нищо. Кофти! А и твоето тяло също не става, господин Куче. Имам идея. Казвай, сестра, каква е идеята? Ами ако пришием кучешката глава върху тялото на човека... Супер идея! Бива! Тук Сара Хатов на живо от болница. Има новини. Дъждът вече спря.
А лекарите и сестрите успешно спасиха полицай Найт и кучето Грег, като сътвориха... Кучо! Кучо! Тук Сара Хатов. Отново, с новини от невероятната сага на Кучо, който се показа като един изключителен суперкопой. Тук при мен е шефът на полицията. Шефе, какво е да работиш със страхотно суперченге като Кучо? Страхотно, нали? Да, Той направи толкова много за хората в града, нали? Той печели приятели, залавя престъпници, лае по пощальона, свири на пияно за старците и дори участва в благотворителен матч за деца, изгонени от клас и наказани да рисуват конче. И всичко това за един ден. Той е Кучо, супер копой. Кучо, супер купой? Защо Кучо е на първа страница, Сара? Защо все пропускаш всичко важно, което аз правя, Сара? За да пробия нагоре, началник, ми трябва голяма новина. А тази е нещо такова. Познай какво? Аз съм голяма новина, Сара! Помниш ли онова велико нещо, което направих онзи път? Сещаш се за какво говоря? Ще трябва да проверя. Ами да, провери! Флипи! Флипи! О, помниш ли онзи път, като хванах Флипи? Онази история е умряла работа. За психокинетична зла риба? Не става. Сара, моля те, виж, дай ми само една историка за мама. И тя е умряла работа. И има отличен слух. Ще ме побърка, Сара! И не защото съм тайно влюбен в теб. Моля? Какво? Казах вън! О, ела, Зузу. И край с това! Бери! Къде е Кучо всъщност? Да знам. Ами, намери го!